Какви са предимствата да живееш в затворен комплекс? Въпрос, на който малко русенци могат да дадат отговор, тъй като към момента нямаме такъв. Но това ще се промени съвсем скоро. Намираме се в село Николово, лесопарк Липник, където ще се изгради луксозен затворен комплекс от 36 къщи, всяка от които с 2 паркоместа и собствен двор. Страхотна локация на метри от езерото прави комплекса още по-привлекателен за всички, които ценят тишината и спокойствието в ежедневието си. Предвидени са 2 детски площадки, обществена сграда и 3 буферни паркинга за вашите гости. Комплексът ще бъде с ограничен достъп и целогодишна поддръжка както на общите части, така и на личните ви дворове. В общи линии ще се погрижим за всичко, а вие ще имате една единствена задача и тя е да се възползвате максимално от нещо уникално за нашия регион. Искате ли да сте от първите, които могат да се похвалят с жилище в затворен комплекс в Русе? Обадете се сега и ще получите точни цени, квадратури и допълнителна информация.